Сега предстои да дадем, извиняйте, малко се заиграхме с пациента, сега предстои да дадем награда в една от най-жадуваните категории. Тези за телевизионна и кинореклама. Наградата е за ТВ и кинореклама на стоки. Напомням да гледате рекламите заради тяхната художествена стойност, да не хукнете всякам денонощие да си купувате нещо. Нека да видим номинациите. Телевизионна и кинореклама. Стоки. Влюбен. Рекламодател. Фармаексперт. Агенция DDB София. Добър ден. Добър ден. Ние сме с рецепта. За него ли? Да. От една седмица не яде, не спи. Мерихме температурата, няма. Заведахме го на лекар, защото много се притеснихме. Заповядайте. Ще ви дам точно. Хайде, ма. Много ли е хубава? Защо не се обадиш? Защото продаваме лекарства, знаем, че не само те помагат. Фармаексперт. Червена шапчица. Пепеляшка. Серия от 2. Рекламодател Финети, Вивартия, агенция DDB София. Червената шапчица много обичала баба си. Затова един есенен ден тя напълнила кошничката си с пита, мед и триъгълна вафля и тръгнала през гората, за да иде на гости. Тя стигнала къщата на баба си, но като влязла, едва ме познала. Носи ти пита, мед и триъгълна вафля, бабо. Отговорила бабата. Йоп! На трето място по докаран стокоборот се нареждат рекламите Червената шапчица, Пепеляшка, серия от 2, рекламодател Финети, Виварти, агенция DDB София. Сребърна статуетка от тези, дето ги нямаме, ще бъде присъдена на рекламата Влюбен, рекламодател Фармаексперт, агенция DDB София. И първо място в тази категория не е присъдено. Съжалявам за всички разбити мечти. Идва ред. Аплодисменти за тези, които не взимат първа награда, разбира се. А сега идва ред на следващата категория реклами, която е озаглавена издръжка на телевизията.